Здравейте, хора! Започваме подаръка за момиченцето, защото излязаха навънка. Има паузичка, ето как изглежда подаръка на момиченцето, където го направих. И така, да. Вътре видяхте какво сложих. Между другото, хора, купих още химикалчета. Ето виж този. Значи, отвътре е беличък и после питах жената и така го светка, че правиш палпа и така. Да, виж се. Така, нека започваме. Хора, ако гледате Анди Студио, ми пишете. Просто ми пишете коментар дали да направя на оня Алекс от Анди Студио, защото той в нашия клас съответно мога да го направя. Виждам в коментарите дали да го направя. Това ще ска химикалки и такива лапички, плакички, такива. Значи, чуете. Добре, защото света на ванката ми праща известия и аз така. Значи едно червио слагаме на момичето. Вижте да стич. Тя ми е най-добрата приятелка. При това е втория път, защото много я харесвам. Не, просто ми е много добра приятелка, вижте. Чакайте, така малко ще цапна. Хоп. Той си е, прозрачен. Вътре има прокаччета, шапки. Те я ги купахме специално от Гърция за 3 мои приятелки. Едната беше едно момиченце от Кита, една си го дадох, където ще идва и ще празнувам рождения ден. Този петък очаквайте видео. Около поне 20 минути очаквайте. 20 минутки ще е видеото и не е повече, не знам. Да гледате в канала. И така, след това гланц, че слагаме едно моливче, такова цветничко. Вижте. Вау! Много обича такива работки и много харесва да се пише. Не е по химикалче да се сложи. Хайде да не оставя. Вой, продукче само нищо. Нищо му нема. Добре, айде толкова се добре. Чакайте от тук. Ще има със сигурност втора част, защото времето не стига. Добре, ще сложа 2 лавички. 2 розовички. Тя харесва и зеленко. И зеленко ще сложа.